Храниш ли цветята си? За сезонните цъфтящи растения е много важно, за да се радваш на обилен цъфтеж до късна есен. Прави се 3 пъти месечно. Не е често, ние се храним 3 пъти на ден. Ползвам прахообразна тора, най-ми е лесно, много бързо се разтваря. 1-2 грама в 2 литра вода. Нужно е съвсем леко разтръскване. Така. И вече разтвор е готов. Полива се върху леко влажна почва. Никога върху сух не се освоява добре тората. И растенията ми днес са щастливи и доволни, защото са нахранени. Хубав ползотворен ден ти пожелавам и влез във Facebook в Цветни усмивки с Танита и прочети статията ми.